has been undertaken to comply with weight and balance rules of these Boeing 737-800 series aircraft. We're expecting a fully. Здравейте и добре дошли в новото ми видео от Сицилия. Тук ще бъдем за 4 дни. Ще се опитаме да посетим Таормина и Сиракуза, докато сме тук. Не знам къде е камерата, защото снимам с телефона новия петицата. Отново съм с моя другар в пътуванията Ели, която не иска да я хващаме така. После ще се нагласиме и ще се направим с рокличките, ще се напудриме и ще направим и някакви по-хубави клипчета. И приятно гледане! Това е гледката от терасата на апартамента от Airbnb, който си наехме за престоя ни в Сицилия от 26 до 29 септември. Гледа към площад на Белини. Мисля, че така беше, да. А тук започва пазара, който реално продължава надолу и стига до рибния пазар, така че сме много близо. На централно място сме, удобно е. Тук под нас има спирка на метрото, автобусна спирка, супер удобна локация. И време е вече за да разглеждаме града. Пристигнахме в Сицилия, в Катания. Супер удобно. Избрахме местоположението на квартирата от Airbnb. Взехме автобус точно пред входа на летище Катания, който ни доведе след около 30 минути пред сградата, където ще се настаним. Ето тук на третия етаж. Точно спирката на автобуса е долу и направо входа за квартирата е зад спирката. Супер удобно. Спането излиза 380 лева за двечки. В момента сме на площад Винченцо Белини. Грация. Полета ни беше на Ryanair в 6 часа сутринта. Пристигнахме тукашно време в 7:30. Настанихме се изключително рано. Ето тук, в тази сграда. Отзад точно където е... Ето тук се вижда. На третия етаж. Много хубава стая. Която гледа към площада Винченцо Белини. И сега отиваме към спирката на автобусите, за да вземем автобус, който след един час ще ни заведе до Таормина. Приятно гледане! Отново се включвам от нашата обедна почивка преди да тръгнем за Таормина. Докато намерим автобусната гара, беше голяма драма. С GPS-а се объркахме 2 пъти, но всички много ни помагаха. Тук в... Чак, че забрах къде сме. И това представлява обяда. Зелен фасул и паниран патладжан. Ето, че си взе макарони с доматен сок и пак паниран патладжан. И друго няма. И тук зад нас е някъде там в дясно. А тук какво се случва? В дясно е автогарата. Тук в Катания всички са доста услужливи. Всички, и шофьорите на автобусите, и хората по улиците, и хората, които се возиха, пасажирите вътре, всички се опитваше да помогнат, само че на италиански. И се мъчиха с Google преводача да преведат от италиански на английски и ние да им говорим на английски, за да се разберем на италиански, че искаме да стигнем до централната
автогара. Най-накрая намерихме и имаме 1 час до автобуса, защото се оказа, че всички автобуси са заети. Тук са на всеки кръгъл час, в 2, в 3 следобед, в 4 следобед през 1 час. И сега имаме, тук сегашно време е 14:00, имаме цял час до 15 да си вземем автобуса, с който ще стигнем до Таормина за 1 час. Така, да ви покажа и за първи път пробвам тази италианска бира. Не знам как се произнася. Не е лоша, хубава е. Слава работа. Разбира се, избрах я заради буквата Т. Ще се науча да гледам на правилното място в камерата и очакваме кадри от Таормина. Хора, извънредно включване от автогарата в Катания. Автобуса ни трябваше да дойде в 3. Закъснява, вече е 3:10. Всички са абсолютно спокойствие. На никой не му пука какво се случва. И няма и въобще признаци да се появи въпросния автобус. Това, че спокойствието си е бетон. И тая Таормина или Термина, както тук местните я наричат, скоро няма да я видим, нали, Елчи? Абсурд. Първо дойдохме колко? В 1:30. Казаха ни, че рейсовете са препълнени и да си вземем билети за този в 3 часа. А то просто не е имало рейси изобщо. Това е истина. Така че... И продължава. Дойдете ли тук? В Сицилия заредете се с търпение. Има някакъв рейс, дали е нашия? Я да видим. Нашия. Алелуя! Ура! Билета за въпросния автобус е 5,10 евро в една посока на човек. Най-накрая сме в автобуса. В 3:10 пристигнах за Таормина. Термина. Да видим най-накрая. казах, еднопосочния е 5,10 евро, двупосочния 10,20 евро, а за влака не мога да кажа колко е билета, честно казвам.
знае ли историята за тези шишарки, където са навсякъде? Beach Boys. Ели май трябва да вземем такъв автобус долу до плажа. Накъде? Опа, тук има нещо. Чакай да видя. Може би трябва да вземем това. Лифт. Ето го като в Капри. Ела да видиш. Така е, като не си подготвен. Автобус от Катания ни остави в Таормина, в най-горната част на града. А той е доста на скат изграден на една скала. Има доста долу до плажа. И затова има два варианта. Един автобус и нещо като кабинков лифт, който ще ни свали долу. Избрахме кабинковия лифт. Абе не нещо като, а направо си е кабинков лифт. Сега ще видим какво се вижда през кабинката. They go to the beach? Goes to the beach. Или изпитва ужас от височината. You gotta walk 2 minutes, but he goes to the beach. 2 minutes? Yeah. Only? It's not slowly. Не гледай. Самолети. Съсипах я. Тотално. Așa go fortele să. Елче, как си? See the car that was driving in front of us, that MG? Right over there. Виж колко е бавно. Право супер бавно. Елче, казай си. Що му целяхме тук? Вила с басейнче. Къде видим? Вила с хеликоптерна площадка. Къде? Верно е. Дай, това е. Ние май сме в Беверли Хилс на Сицилия. Така ли беше като се качва? Как се чувстваш?
даже не е впечатляващо. Явно при мен адреналина трябва да е повече. Това беше просто бавно. Аз си мислих, че приключих със самолета, за да и само това вече. Това те довърши тотално. Само като видях и вече ме довърши. И това беше най-бавното и бавното и най-краткото спускане. Най-краткото спускане, после ще видим колко е кратко клипчето. Да кажем на хората колко време трябва, за да се спуснеш до тук. Симеоновския лифт. Качване и за слизане. Да. Напомня ми на Симеоновския лифт. Ти билетчето да не изгубиш. Няма. Сложим го, да. И на 100 метра от кабинковия лифт се озовахме на този плаж. Я се кастава. Все. Елче, ще влизаме ли вътре? Не е красиво и вече. Нали? Той това имал предвид на 2 минути плаж. Yeah. Oh, I'm going to try and get down Е, сега се връщам. Да. Това не ни бутне. Произведение на изкуството. Много е сладко. Реално мидиите са направени от плат. Да, нали?
Пак, че е красиво. Ей, тук трябва да ни снимат. Pre-admission testing, which I'm having. Моите клипове ще ги нарека на лов за сватби на романтични места. Защото където и да отида, все сватби, сватби, сватби. Я една снимка така, бе. Как ми се стигна за стика. Айде. Колко сме такова, няма никакви вече. Е, тук можеш да го изпрашиш. Траст. Ми да. Да ти кажа честно. Това е вход за ресторант, хора. И по стените има форми от различни видове паста. Много яко. Много ми харесва. Много добре направено. Идейно. Така говоря на нос, защото съм болна някъде около 10 дни, обаче успях да се закрепа, за да мога да тръгна. Две пижами. Нека си зяпа магазините. Аз съм дошла да разгледам нещо. Стига с тия магазини, цял живот. Трупане, трупане. Айде, стига. Също можеш да дойдеш някой път за разнообразие. Продължава нашето приключение в Сицилия. От Катания днес от автобусната спирка имаме автобус за Сиракуза. 9,60 евро е на човек. И отиваме да разгледаме. Скоро. Елата с нас. Така, обобщение от вчерашния ден от Таормина. Понеже закъсняхме и не можахме да се ориентираме точно къде е автобусната спирка, тя се оказа доста близо до квартирата ни. Както винаги попадение, близо сме на пеша разстояние от абсолютно всичко. Така, намерихме я късно, имаше билети само за след обед в 2 часа и докато стигнем до Таормина вече беше 3,5-4 без нещо и имаше автобуси на връщане само до 7:15. Всичко беше препълнено. И разходихме се набързо, разгледахме набързо, обиколихме набързо и така беше на тъгъдъка сега. Нещата са по-организирани днес за пътуването ни до Сиракуза. Станахме рано, оправихме се,
до 9 часа и сега в 10 часа се качваме в автобуса. Ще имаме до 9 вечерта, 11 часа да разгледаме всичко, което искаме. Останете в видеото, за да видите повече. Времето е слънчево, както се вижда. Полеки рокли сме с чехли, все едно е лято. Много сме доволни. Задушно е даже. И така. Добре, също има климатик. Полицейски автомобил с решетки на задните прозорци в Сиракуза. Пътуваме вече 2 часа. Още не сме стигнали. Дано да видим нещо. Вървим към Стария град, защото последната спирка на автобуса от Катания в Сиракуза е на почти 2 км от Стария град. Пеша. Побърках се тук повече. Си губиш времето да стигнеш до мястото, отколкото да го разгледаш. Трябваше да вземем кола под наем. Да. Да, напомня. Добре дошли в Сиракуза. Сега минаваме по моста от Новия град. Здрасти, Ели! От Новия град към Стария град. Да. Разходка с лодка. И така и не ми се оправи носа. Здрасти, още течащ. Опа. Да. Целият клип така ще се чува. Ние тръгнем да ядеме, оплеснеме се, накрая ще се припадаме. На къде казваш сега? Ето, вече сме най-накрая в Стария град в Сиракуза. Най-накрая дойдохме. В колко часа сме тук, Елче? Сигурно минава вече 1-2. Най-накрая дойдохме. Да си пусна май косата по-добре. Се тая. Дойде ни обяда, капричоза и калцоне. Калцоне за 9 евро и капричоза за 10 евро. И води за по 2 евро. Ето тук иска да ви го покажа такситата. Виждате ли ги как са? Ако тази госпожа се мръдне, може и да ги видим. Тази синята веспа е брутална. И така. Капричоза. Ето сега да го видите по-хубаво. Много е готино. Айде, Елче, после ще споделиш мнение как е пицата. Попробвай, какво да споделя мнение. Добре, ще пробвам. Моята е с шунка, гъби, яйце, домати, маслини и мисля, че има и грах. Време да обядваме. Най-накрая дойде момента и за прословутите каноли. Ще ги пробваме. Не.
Кордоние. Поне дойдоха в красива паница. Чиния. Поне чинията, в която дойдоха, беше добре. Какво мислиш за канолите? Чакай, така да се изпусне с козата. Това хубаво е, че мога да се видиш. И сподели сега опита ти с канолите. Сметана с сол и мирише ми на мастило да ти кажа. Ужас! Мастило със сирене. Мастило със сирене. И сол. Да. Като развалено сирене с сол. Като развалено сирене с сол. То е сирене, то е със сол. Като че ли има нещо захар. Сладко ли е или? Не. Не е сладко. Прилича и на еклер, така, като пълнеш. На еклера. Не. Много пържно, нали, мазно седи това отвънка. Вкуса не е. Това е. Не знам, развалена моцарела или да го нарека вече. Благодаря за споделеното мнение. А ние продължаваме с разходката в Сиракуза. Съм точно до картата, на която са описани повечето места, където трябва да се видят вътре в Стария град. Аз в момента се намирам тук, на номер 2 на Темпо Диаполо. И сега трябва да видим другите две места. Картата. И така. Разхождаме се по тесните улички на Сиракуза. Тук хората са си проснали прането. И над нас. Вижте ли тясната уличка? Пиовра звук. Дай да направим. Танюши, искаш ли по-нас снимка на телефона? Да, ще си направим. Само да довърша клипа. Да съм мръдна. Се снимаме тук, искаш ли? Погледнете колко кристално чиста е водата. Фантазия!
Грация. Хората си плажуват. Виждате ли хората къде си плажуват долу? На скалите и си плуват. Но все пак ми тече. Има ли клип, в който да ме подсмърчам, като някаква трътана мънка? Местните таксита. Сиракуза! Обичам те! Ще дойда тук да живея, като се пенсионирам до морето. Ще си хода на плаж. После ще добавя отгоре музика на тия тъпоти, които говоря. Да, защо пък да са тъпоти? Защо пък да са тъпоти? Микато. Вече преминахме от другата страна на стария град в Сиракуза. Браво! Виждаш ли ги? Да. Вау! Чакай, защо? А къде са тия фонтани?
Къде? Не знам дали да ти я показвам. Колко струва? 15 евро май беше. Къде е? Сега ще ти покажа. Фортуна. Фортуна. Брутално. Да. Твоите чанти плетени, няма кой знае колко ще струва. Тук да. Ние по-скоро някак си Галерия. махнала се. Чакай, че да. Ще виж после клипа какво е. Изненада. А, така ли? Добре. А това сега където? Охо, има нещо. Сега ще трябва да го отворя да го видя. Снимала си нещо? Какво? Какво беше? Давай, влизи. Какво? Браво!
Къде е това? Решихме да си изберем каноли с шампастък. 3,50. Има и с шоколад и с фъстъци. Писа да взема и лимон гранита. Даваме му още един шанс, нали, Елчи? Ще му дадем ли още един шанс? И лимон гранита. Общо 6 евро.
Чао, Сиракуза. Ние тръгваме, защото трябва да гоним автобус в 9 вечерта. Взехме максимума. Целият ден изкарахме тук.